Твоя ден продължава след новините в 10. Спомня как преди години премиера Бойко Борисов четеше с гордост, която някоя агенция повиши перспективата пред кредитния рейтинг на България. Такава новина дойде и в големия сняг през уикенда и някакси остана в страни. Агенцията е Standard & Poor's. Стабилизирали се българската икономика. Предстои разговор с експертите Владимир Сиркаров и Руслан Стефанов, когото ще включим дистанционно. Здравейте! Здравейте. Здравейте. Сега искам да прочета какво означава тази прогноза, която са дали по Standard & Poor's като буквички. BBB наклонена черта A-2. Аз като го прочетох това и се сетих, че така се казваше горе-долу последния син на Илон Мъск. Ако може да ми обясните какво означава това нещо. Значи, това фактически представлява дългосрочния и краткосрочния рейтинг на страната. Със сигурност по-важният е дългосрочният кредитен рейтинг от гледна точка както на дълговите пазари, ситуацията свързана с най-вече с доходността, т.е. на каква цена може да пласираме нашия дълг. Също така, разбира се, и инвестиционните перспективи. Със сигурност това е позитивна новина и в крайна сметка, ако вървим в положителна посока, може да се увеличи рейтинга с една стъпка, което означава, че ще сме три пъти B с плюс. Което със сигурност е нещо положително. Интересното тук е, че немалка част от оценката и в този доклад се поставят добрите перспективи и очаквания България да се присъедини към еврозоната, което, разбира се, ние тук знаем и сме коментирали доста, че има сериозни предизвикателства. Супер, по обаче линии. Тук искам да видя дали съм разбрал правилно и да включим и господин Стефанов към разговора. Това, което казват от Standard & Poor's е, че шансът, вероятността България да влезе в еврозоната е 1:3 през следващите 24 месеца. Тоест, 1:3 за 2 години. А според нашето правителство трябва да влезем още от 1 януари 2025. Господин Стефанов, къде се разминават нещата? Кой не е направил добре сметката? Не мисля, че има правене на сметки. В крайна сметка това, което трябва да отбележим е, че наистина плашещо при заявките за промяна, че има така, колкото което и ви отбелязате, такова съвпадение. Отново чуваме същите идеи, че някаква външна оценка за нашата икономика служи за така ограничаване на критиките евентуални към проекта бюджета. Ама тя е различна оценката. Не знам дали обърнахте внимание. Доколко съм прав аз на това, на което обръщам внимание. Те казват 1:3 ще влезем в еврозоната до 2 години. А нашето правителство казва не. От 2025 година, 1 януари, т.е. за една година трябва да сме готови. Вижте, влизането в еврозоната не е... Да, общо заето едва ли някой, така, гледайки числата, които са представени и съответно проинфлационният дефицит в бюджета, едва ли някой си прави илюзия, че България ще покрие критерият за инфлация. Надеждата, разбира се, че темпът на забавяне на инфлацията и съответно евентуално привлизане на Германия в рецесия и на еврозоната, това ще натисне цените надолу и в България и съответно може да доведе до някакво чудо. Но иначе имам много малка вероятност България да покрие този критерий. Още повече, че това, което е ясно за всички, мисля, че много беше коментирано, че реално продължаването на тази експанзия на бюджетните разходи означава, разбира се, натиск върху проинфлационни тенденции. Това е нещо, което между другото и в есенната прогноза на Европейската комисия, която мина преди две седмици, мисля, също беше отбелязано. На практика България и Словакия, както и Унгария, са страните с разхлабената фискална политика. Това, разбира се, и на базата на последните две години. Това, което Standard & Poor's отбелязват всъщност основно за по-добрия кредитен рейтинг, е това, че вярват в стабилността на правителство. Тоест, че това правителство ще се задържи и съответно ще има яснота по отношение на големите параметри на фискалната политика. Ако една от основните цели на правителството е да влезем в еврозоната, как да се задържи то всъщност? Защо те вярват в това, че правителството ще се задържи, ако то си е поставило нереалистична цел?
защото са разчели правилно политическите сигнали. Тоест, те са говорили, включително говориха и с нас, с всички политически сили, най-вероятно са говорили и са видели, че има ясна подкрепа, въпреки ежедневните така, скандали, трязки, голямата ясна е подкрепата на всички партии за това. Господин Сиркаров, кой бърка... Трябва да сме наясно, че ще има... в бъдеще трябва да е ясно, че този дефицит от 3%, той спазва маастрихтските критерии за членство в еврозоната, но в никакъв случай не води до забавяне на инфлацията, тъй като на практика това означава по-високо потребление и съответно натиск върху цените нагоре. Кой бърка в сметките, господин Сиркаров? Асен Василев или Standard & Poor's? Горе-долу това, което виждаме в доклада на Standard & Poor's, го виждаме и в така, думите на Асен Василев. Ще видим на практика какво ще се случи. Със сигурност, декларативно, имаме сериозна подкрепа политическа за влизането в еврозоната. Декларативно? Ами, те първо трябва да се направят доста действия. Този бюджет трябва да е бюджета, който да ни вкара в еврозоната. Така е. Именно поради тази причина виждаме, че се казва, че със сигурност ние ще постигнем 3% дефицит от брутния вътрешен продукт. Друг е въпросът, защо трябва да сме фиксирали така най-крайната точка, да, в която може да изпълняваме критерия, при положение, че имаме прогноза за икономически растеж реален от 3,2%. Тоест да фиксираме 2%, да фиксираме 1%, да фиксираме да сме на плюс. Това ли казват? Ами, със сигурност в една подобна икономическа конюнктура е по-добре да се заложи, примерно, ако ще има дефицит, да е то по-малко 3%, 1%, 1,5%. Василев, финансовия министър, споменава, че много лесно това може да се постигне, просто се урязва капиталната програма, но това ще доведе до недостатъчно интензивен и ускоряващ се растеж, което пък ще е лошо за нас. Но наистина перспективите пред еврозоната от гледна точка както на бюджетните параметри, така най-вече на инфлацията, са голямо предизвикателство и виждаме нещо ключово, не толкова фискалния ефект върху инфлацията, който със сигурност е свързан с подобни елементи. Те са по-скоро вторични ефекти, но виждаме, че прогнозите и текущата ситуация и прогнозите за пазара на труда са доста солидни, т.е. доста стабилни, което малко така звучи странно, но когато виждаме ни подобни прогнози, това означава, че най-вероятно потреблението ще запази стабилни също темпове на развитие и нива, заедно с фискалните стимули, особено през по линия на сериозните социални разходи и увеличаване на заплатите в обществения сектор, означава, че почти гарантирано България в следващите 1-2 години ще има относително висока инфлация, особено сравнено с страните, които имат най-добри параметри в еврозоната. Много въпроси по това, което казахте, и всъщност те идват и от едно писмо, което видях, че пише Делян Добрев на Асен Василев. Има явно закачка помежду им, защото и двамата са учили в Хасково. Обаче като вадат кирливите ризи, се получават интересни поводи за дискусия. Например, вярно ли е това, което твърди господин Добрев, че се планира увеличаване на държавния дълг и то с адски много пари? Близо 40 милиарда, 37 милиарда и нещо до 2026 година. Ами, със сигурност те разчетите ги има и в Министерството на финансите и реално всеки лесно може да направи сметката при положение, че се залагат дефицити, а тези дефицити се покриват с дълг. И реално колкото повече години продължаваме да трупаме дефицити, при положение, че балансовото число така или иначе се увеличава, реално дългът се трупа и той е в сериозни размери. Като абсолютни стойности той расте доста сериозно. Разбира се, контрааргументът от Финансовото министерство е, че дългът към брутния вътрешен продукт остава на относително много стабилни нива и това е факт. Имаш пари, угаждаш си. Но трябва да се внимава. Трябва да се внимава, защото тези съотношения са важни от гледна точка както на единият край, на другия компонент. В
даден момент може да има забавяне, може да има рецесия и там тези коефициенти ще се увеличат драстично. Тоест, дълга спрямо вътрешен продукт. Господин Стефанов, проблем ли е, че предстои да се тедли такъв дълг? Разбира се, че е проблем. Проблем е, разбира се, и това, че не беше съкратен дефицита, както между другото повелява закона за публичните финанси. На практика много лесно правителството решава, че може да продължи с тази експанзивистична политика, която несъмнено 2021-2022 бяха шампиони в това отношение. Ние почти удвоихме нашия бюджет спрямо 2017-та, т.е. 2024-та ще имаме двоен бюджет като разходи. Не виждам как това отговаря на желанието за влизане в еврозоната, тъй като на практика е ясно за всички, че това ще подкрепи инфлацията. По отношение на капиталовата програма, защото е важно да се спомене, не е ясно и защо трябва да имаме толкова голяма капиталова програма, при условие, че последните две години не можем да изпълним. По никакъв начин не се подобрява ефективността на разходите, както всичките обвинения за Хемос, преди това за турски поток и така нататък. Нищо от това не беше изчистено, т.е. не стана ясно какви нарушения има, какви злоупотреби има и сега продължаваме със същата идея. Между другото, то пък не може да не се харчи, защото има риск да бъде злоупотребено. Може, има достатъчно средства, има защо трябва да се харчи и отново да се захранват същите мрежи. Това е все едно да не си купя сирене, защото знам, че вместо кило ще ми дадат 900 грама. Не става за проза сирене. Така е, така е. С 1,5 милиарда за Заяц Козлодуй. Не виждам защо това е необходимо, при условие, че това е нещо, което предстои да се случи някъде към 2050 година. Защо трябва сега, преди еврозоната, да се отделят и да се тези пари така силно? Прощавайте, аз се пошегувах преди малко. Ясни са разходите за отбрана, но има други разходи, които на фона на това, че ние не можем да усвоим парите по плана за възстановяване и развитие, наистина не разбираем. Няма нужда да бъдат правени, разбрани. Това са инвестиционни пари, това са достатъчно средства, оперативни програми и така нататък. Не е нужно да се бърза да се правят. Може да се изчака след... Господин Стефанов, аз преди малко се пошегувах, имаме пари, угаждаме си, но той е на база на казаното от Асен Василев в Панорама миналата седмица, ако не се лъжа. Той каза така, нека да направим едно сравнение. 2020 година дълга, който имахме спрямо брутния вътрешен продукт, беше 28%. Сега при всичките нови заеми, това, което се говори, да, взимаме нови заеми, са 23%. И наистина звучи логично. Ако ти изкарваш повече, що да не вземеш по-голям заем и да си покриеш разни разходи, които трябва да направиш? Не мога да се съглася с едно такова твърдение. Несъмнено това нещо може да се направи. България и може да си го позволи, но вижте, това, че в момента сме в състояние и бяхме в състояние 2021-2022 да вземем тези огромни нови заеми, е факт поради последователна политика за последните 20-100 след въвеждането на валутния борд всички правителства от различни политически партии. И това нещо струва много на българското общество. Тоест на забавените темпове на ръст на заплатите на българските пенсионери и на социално слабите. И трябва да си даваме представа, че причината сега да можем да харчим са именно тези жертви, които сме правили през годините. И не трябва с лека ръка отново да го правим. Тоест не трябва да казваме, вижте, бюджета сега беше късно, закъсня, защото бюджета за 2023 закъсня, затова дайте да направим тези всички разходи. Абсолютно невероятно е колко лесно отново прахосваме средства, пак без да се дадат никакви уверения за това, че разходите са по-ефективни, че наистина са необходими, че подкрепяме българското образование, например, здравеопазването, инвестициите, иновациите. Вижте какво стараме в Германия. Съдът в Германия не позволи на германското правителство прехвърли 60 милиарда от фонда за COVID в фонда за климатични промени. Защо? Защото не са го обосновали достатъчно добре. Не са дали достатъчно ясно идея пред германското общество, че това, което се прави, е наистина вследствие на криза и съответно инвестициите, които ще се направят, ще доведат наистина до по-голям ръст на германската икономика в следващите години. Ето това е на липсва и в българския бюджет. Не става ясно как всяко едно евро допълнително взет, пак казвам, ужасно скъпо евро с много жертви направени през годините, как всяко това допълнително евро няма да отиде за злоупотреби.
няма да отиде за допълнителни ренти, за допълнителни подкупи и така нататък, а ще отиде така, че българската икономика след 2 години да има разширен възможност за растеж. И именно поради това, че сме заели цел от 2025 година за влизане в еврозоната, не е ясно защо трябва сега да правим тази експанзионистична политика, различно разбирате от това, че искаме да ни изберат на следващите избори, и защо не може да се изчака примерно до 2026 година, когато се планира да е ясно, да има ясно дългосрочна стратегия. Отново казвам, вижте разходите ни за научно-изследователска и развойна дейност, за иновации. Те стагнират също и за образованието, погледнете. Значи няма как това нещо с инвестиции в бъдещето, ако продължаваме да инвестираме по едни и същи начин, в едни и същи сходни проекти, с едни и същи изпълнители. В образованието се инвестира и в увеличаване на парите за учителски заплати, нали така? Разбира се, и това не казваме нищо за това. И това не е лошо. Както и по отношение на повдигането, разбира се, както и по отношение на вдигането минималната работна заплата. Не може България да стои на 2 пъти по-ниска заплата спрямо последната от друга страна от Европейския съюз. Между другото, по този повод не може и да продължават да си закрием лицето, че можем с някакви палиативни мерки да намалим сивата икономика, когато в нашите данъчни закони е заложена мотивация да се крие. Добре. Вижте, липсата на необлагаем минимум и така нататък. Господин Стефанов, да се върнем само и към студиото. За смешното нещо, че оставяме намалена ставката за ресторантьорите и просто абсолютно. Господин Сиркаров, видяхте бюджета, който беше подготвен след компромиса, който направиха от ППДБ с ГЕРБ и ДПС. Големи ли са промените, които бяха направени след тези разговори между политиците, или остават някои капани? Не бяха. Нямам чак толкова сериозни промени. Големите казуси са свързани с отново прекалено оптимистично заложените приходи и тази такса, свързана с преноса на... Тя отпадна. Да, това е, може би, едно от най-съществените... Всъщност, не довършихте таксата, свързана с преноса на руски газ към Европа. Това е най-съществената промяна. Разбира се, има редуциране на капиталовата програма. Според мен, капиталовите разходи са много по-важни и добавят много по-сериозна стойност в икономиката, в сравнение, примерно, с чистите социални трансфери. Да не говорим, че тези големи проекти, свързани с изграждането на пътища, на ВИК, инфраструктура и така нататък, са от ключово значение за икономическия растеж от тук насетне. Разбира се, със сигурност е изключително важно парите да се харчат прозрачно и възможно най-ефективно и ефикасно. А споделяте ли съмненията, които изрази и Руслан Стефанов, че всъщност преди да имаме ясни гаранции, че парите ще се харчат честно, ние вече сме готови да харчим повече пари, то взети на заем, прескъп заем? Принципно винаги това е принцип. Трябва да го знаем, но ако това е принцип, който не може по никакъв начин да бъде прескачен, то трябва да харчим някъде около 5-10% от бюджета. Това в рамките на шегата, за съжаление, в голямата си степен държавната администрация не е реформирана, има много какво да се направи по линия на дигитализация. Контролът, свързан с обществените поръчки, да, също свързан малко или много с дигитализиране, но изключително важно е бюджетът да е структуриран така, че да виждаме реформи и в същия момент да сме възможно най-фискално консервативни, което, за съжаление, към момента не се вижда, но и в крайна сметка финансовият министър Асен Василев сподели, че тази философия или тази идея, свързана с бюджета като структура и като процес, за него по-скоро е свързана с повече разходи и повече намеса на държавата. Така че оттам се получава сериозна колизия между различните актьори. Владимир Сиркаров, Руслан Стефанов, благодаря ви за този разговор.